Темата на днешния ни урок е междупрешлената херния или правилно казано дискова херния. Откъде идва тя? Какво се случва в гръбначния стълб? Какво се случва в междупрешленния диск, когато там се образува дискова херния? Това е темата, която ще разгледаме днес. И така, първото нещо, което трябва да разберете е, че дисковата херния се образува в диска, който е бил болен преди това. Първоначално нашия гръбначен стълб може да се изобрази като един сегмент, при което трябва да се има предвид, че има горен прешлен и долен прешлен, както и между горния и долния прешлен е междупрешленият диск. Вътре в гръбначния стълб се намира гръбначния мозък, от който излизат двойка нервни коренчета. Причина за дисковата херния е натоварването. Натоварванията върху гръбначния стълб, за които говорихме в последния урок. Натоварването, да вземем за пример осовото натоварване. Когато човек е вдигнал нещо тежко, носи нещо тежко и има натиск на диска, това е натоварване отгоре надолу. Още по-интересно е, че при натоварване отгоре надолу прешлените се приближават един към друг. Но когато прешлените започнат да се приближават един към друг, дискът се притиска и при това притискане вътре в него става свръхналягане. Пулпозното ядро е по-течно, фиброзният пръстен е по-плътен, по-здрав, но дискът е притиснат, компресиран. И тогава, поради прекомерното налягане, това пулпозно ядро, подобно на гума, започва да се разтяга, деформира и разкъсва. Това е фиброзният пръстен. Приблизително това може да бъде показано последния начин. Заради компресията на диска между горния и долния прешлен, част от диска започва да излиза навън. Искам да отбележа, че пулпозното ядро не е течност. То е по-скоро като желе, но все пак е част от хрущяла. Случвало ми се да чуя от хора изрази като дискът ми е спукан или дискът ми е изтекал. Дисковете не могат да изтекат, те имат гелообразна структура. Да, понякога фиброзната мембрана се пука и дори част от диска може да се откъсне и да попадне вътре в гръбначния канал. Тогава това е секвестирана херния. Първоначално обаче това е само част от диска, която излиза от пространството между прешлените. Когато излязлата част е малка, се нарича протрузия, а когато е голяма – дискова херния. Разликата между протрузия и дискова херния, приятели, е само в размера. До 4 мм се счита за протрузия. Над 4 мм вече е дискова херния. Това е разликата. И този проблем може да се случи в лумбалния, в гръдния, в шийния отдел на гръбначния стълб, в различни области, където междупрешления диск е между горния и долния прешлен. Междупрешленият диск може, когато се разруши, да предизвика това издуване, изпъкване в различни части на междупрешления диск. По принцип хернията може да бъде централна, ако излиза в централната част на диска, или левостранна, или десностранна. Дисковата херния може да бъде фораминална, ако притиска нервното коренче, което се намира непосредствено тук. Хернията може да бъде предна или задна. Всичко зависи от това в коя посока излиза хернията. Но въпреки голямото разнообразие на херниите, от клинично значение са предимно тези фораминални хернии, които влизат в този отвор, на латински форамина, откъдето излиза нервното коренче. И най-често това се проявява клинично. Тоест натиска между прешлените на междупрешления диск води до това, че дискът е компресиран, част от диска излиза и тази излязла част от диска уврежда нервното коренче, което се намира тук. На мястото на нараняване в нашето тяло винаги се развива възпалителен процес. Това означава, че където и да имаме нараняване, винаги ще има възпаление. А увреденото нервно коренче се нарича радикулус и съответно възпалението му се нарича радикулит. И когато се появи този радикулит, той е съпроводен с болка, с нарушение на функцията, съответстваща на това коренче. И има още един симптом, който винаги е придружен от дискова херния, това е мускулен спазъм. Факт е, че независимо от посоката на излизане на междупрешлената херния, наляво или надясно, тя задължително ще бъде съпроводена от спастично, тонично напрежение на паравертебралните мускули.
Да, тя ще бъде придружена от болка. Болка в гърба. Болка, която се разпространява по хода на нерва, предизвикана от притиснатото нервно коренче, но най-често е придружена и от мускулен спазъм. И ограничаване на подвижността на гръбначния стълб, тъй като всяко по-нататъчно движение при наличие на дискова херния ще бъде съпроводено с още по-голямо притискане и ще бъде придружено от болка. А специфичната симптоматика на дисковата херния зависи от това в кой конкретен корен, в кое конкретно място на гръбначния мозък е настъпило това засягане. Например, ако има засягане в лумбосакралната връзка, това е диск L5S1. В резултат на факта, че дискът L5S1 е засегнат, се получава засягане на коренчето, от което започва седалищният нерв. По същество, засягането на този диск причинява болка в задната част на крака по хода на седалищния нерв. И хората казват, да, това е притиснат седалищен нерв, но това не е притиснат нерв, а притиснат корен на седалищния нерв в лумбосакралната връзка. И боли крак. Но човека го боли кракът, а проблемът е в самия гръбначен стълб. Например, херния L3, L4 е съпроводена с болка в коляното. Тоест, нервите, които идват от L3, L4 корена и инервират коляното. Човек има притискане в гръбначния стълб. Дисковата херния притиска нервно коренче и човек има болки в коляното. И тогава той може да лекува това коляно с мехлем, с топлина и всякакви други начини, дори операция. Но това няма да премахне болката. Болката в коляното се дължи на притискане в междупрешленото пространство на нервното коренче. А засягането на нервното коренче L1, L2 дава болка в тазобедрената става, коксартроза. Но в този случай ставата е здрава, проблемът не е в ставата, а болката в тазобедрената става е причинена от дискова херния. Херния на дисковете S5, S8 причинява болка в ръката, а херния на дисковете S1, S4 причинява болка във врата, болка в главата. При притискане на коренче в шийния дял на гръбначния стълб, резултатът е болка в ръката или в главата. И решението на този проблем не е на нивото на главата и ръката, а на нивото на гръбначния стълб. И засягането на междупрешлените дискове, засягането на нервните коренчета в гръдната област дава болка в ръцете, дава болка в торса, болка в корема, болка като междуребрена невралгия. И за това, приятели, има едно такова правило, което определя успеха на лечението. Често проблемът не е там, където е болката, проблемът е другаде, там, където е притискането. Когато човек има притиснат нерв, невралгия, той изпитва болка на мястото на притиснатия нерв. Но когато при човек притиснато коренче на нерв се получава ишиаз или радикулопатия, няма да боли само там, където е притиснато нервното коренче, а болката ще е там, където минава нервът от този корен. И затова много често компетентният невролог решава проблема не на нивото на лечение на периферната нервна система, някъде там, където боли, а на нивото на решаване на проблема, където той е възникнал, на нивото на гръбначния стълб. И така, къде е проблемът на този човек? Как да определим къде? В нерва или в гърба? В гръбначния стълб? Или някъде в краката или ръцете? В следващия урок ще ви покажа как неврологът може да определи къде точно е проблемът, къде точно е заболяването на нервната система в гръбначния стълб.